Драги приятели, днес сме 25 януари 2017 година и за пореден път се започва същото мародерство от съда. Показвам ви съобщение, получавано от мен от апелативен съд, може дословно да го приемете, на което съобщение пише, че разпореждането е включено вътре в съобщението и към мен се обръща госпожа Боряна Любомирова, съдебен служител, включено разпореждането. Кой разпорежда? Съда или съдебен секретар? Като ми дава указания и питане. Това не съм сигурен дали пита съда или пита обикновен служител в съда. Затова пиша, съобщението е непълно, неясно и няма разпореждане. С това съобщение приключихме. Спри.